Добре дошли в круизна агенция Conti Trans-Am, вашият сигурен навигатор в света на круизите. Дестинация Кариби, мечта за милиони, която лесно може да се превърне в реалност, ако се отправите на морско пътешествие из този привлекателен регион на света. С корабите на Norwegian Cruise Line възможностите са много. Може да избирате измежду круизи с начално и крайно пристанище в Доминиканската република, за тях не са необходими визи. Но ако имате виза за САЩ, изборът ви значително се разширява. На ваше разположение има над 90 круиза с отправни пристанища Майами, Порт Канаверал, Тампа и Джексънвил във Флорида. Или от Ню Орлеанс в Луизиана, а защо не от Галвестън в Тексас, или от Бостън, или Ню Йорк, и дори от Сан Хуан в Пуерто Рико. Какво да очаквате от круиза в Карибите? Безкрайно лято слънце, прекрасни плажове, чисто и ласкаво море и безброй забавления. Резервирайте фристайл круиз в Карибско море и добавете More at Sea пакет от 4 екстри. Така ще получите не само чудесен летен круиз през зимата, но ще се насладите напълно на удоволствието от пътешествието из южните морета. Богата селекция от алкохолни и безалкохолни напитки, интернет пакет, вечеря в ресторант със специализирана кухня и отстъпки от цените на бреговите екскурзии. Това са екстрите, включени в пакета More at Sea, които ще направят вашия круиз още по-приятен. Към резервацията си за круиз с More at Sea пакет може да добавите самолетни билети от София, хотелско настаняване и трансфери в началното и крайното пристанище, така че да получите пълния Fly and Cruise пакет. Ако топлото време, морето, палмите и красивите плажове са вашата представа за почивка, не се колебайте. Резервирайте карибски круиз още сега. Ние от круизна агенция Conti Trans-Am сме на разположение да ви помогнем при избора на маршрут, както и с резервацията на круиз и допълнителни услуги, и с общата организация на пътуването. Вашият круиз в Карибите започва от тук. Посетете уебсайта за круизи www.contitrans-m.com и се обадете за консултация и резервации на телефон 0879521006 или ни пишете на имейл info@contitrans-m.com.